Дами и господа, в студиото на медийна група Добруджа имаме гост. Това е Михаил Илиев. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Днес е официалният финал на едно преброяване, което е традиционно, случва се на всеки 10 години. Преброяване на белия щъркел. Случва се на национално ниво, но и в над 40 страни по света. Какви са данните към момента? И по-конкретно за област Добрич. Да, тази година около 50% от страната успяхме да покрием, около 120 и няколко общини. А до година ще продължим, за да обхванем изцяло в пълнота България и да се преброят щъркелите в другите общини. По същия начин беше и преди 10 години. Тогава преброяването обхвана две години, 2014 и 2015 година. Така че генерално за страната е трудно все още да се направят изводи за състоянието на гнездовата популация на белите щъркели, но все пак наблюденията по общини показват, че в повечето общини в страната, които са преброени към момента тази година, има повишаване на числеността на щъркелите, която е варира и е различно на различните места, но е значима. Вече с конкретни цифри ще може да се борави, когато се покрие страната изцяло. Но със сигурност гнездата ще бъдат повече от преди 10 години, когато са отчетени около 5500 гнездящи двойки щъркели в България. Успяхме да покрием област Добрич изцяло тази година. Вече за нея може по-конкретно да говорим с цифри, да, и да направим сравнение с предишното преброяване. За област Варна също е така. Тук сравнително лесно се случва преброяването и по тази причина не е необходимо и твърде много хора да участват, защото гнездата са по-малко, имайки предвид какъв е добруджанския ландшафт, с повече обработваеми земи, с малко влажни зони, а щъркелите обичат по-влажни места, влажни ливади, реки и водоеми, където най-често търсят храна. Така че от тази гледна точка нашите села, повечето в областта, са, може да кажем спокойно, че няма щъркели в повечето от селата, като процент говоря, защото имаме над 200 населени места в нашата област, а пък щъркеловите двойки са тази година са били 83. Това не е много на фона на другите области и другите общини, но все пак е повишаване в сравнение с преди 10 години, когато са били 64. Тоест имаме значително повишаване на регионално ниво, разбира се. Принципа на преброяването е на ниво община. И в някои от общините в област Добрич има много малко гнезда. Например, край морските ни общини, Каварна най-вече, Шабла до някъде, Бълчик, пък и Крушари също, и генерал Тошо не е изключение. Има малко двойки под 10 за община, дори в Каварна са само 2. Просто поради характера на местообитанието, което като цяло не е подходящо за щъркели. Да. И там няма значимо повишаване от преди 10 години. Даже, примерно, за Шабла и за Каварна са били преди 10 години за Шабла 5, сега пак са толкова. За Каварна са били 2, сега отново са 2 двойки. За генерал Тошево също са 4 преди години, сега отново пак такава численост. Но по-голямото повишаване на числеността и броя гнездящи двойки е в община Добричка, селска, и в община Тервел, където има в Тервел специално от 5 гнезда преди години, преди 10 години, сега са 13, а пък в община Добричка са от 33, са покачили на 44, което все пак дава някаква индикация за повишаване на броя на гнездящите двойки, но тази тенденция се наблюдава и на много други места. Ние няма, колкото и да е неподходящ района за гнездене на щъркели, няма как да останем в страни от този естествен процес на увеличаване на числеността.
така че и при нас има повече, отколкото преди. Хората, които участваха тук в района, бяхме само трима души, но пак обясних, че самото естество не изискваше твърде много време и ресурси, защото гнездата са малко, по-скоро беше повече пътуване между населените места за посещаване на всяко едно населено място, не толкова самото преброяване. Освен мен, в района участваха Валентин Катранджиев, който е много опитен орнитолог, известен така на добричката общественост, също изключителен художник, и Християн Христов, еколог, директор на зооцентъра. Те са доброволци на Българско дружество за защита на птиците от доста време и в случая също се включиха и помогнаха да направим това преброяване, което е, пак казвам, се прави и се планира на ниво община. Вероятно, отделни хора, до които достигнала информацията, че се прави такова преброяване тази година на национално и на международно ниво, е възможно да са изпратили в нашата база данни Smart Birds Pro. Това е един вид електронна база данни, електронен дневник. По този начин събираме данните и на терен, в полеви условия. За отделни гнезда такива хора е възможно да са изпратили информация, за да все пак да може напълно да се осъществи преброяването. Трябва целенасочено във всяко населено място наистина да отидат хора да се посети и да се вземат, да се снимат определени параметри на самите гнезда, да се говори с местни хора по възможност, които имат наблюдение над гнездата около къщите си, да се установи колко малки има, дали гнездото е повдигнато на платформа, например, дали е необходимо да се постави такава платформа, и ред други параметри, които хора без предварително обучение, просто така на самоинициатива, трудно биха могли да изпълнят напълно като събиране на данни. Да, необходимата методика като събиране на данни, тъй като тя след това ще бъде анализирана на национално ниво. Казахте брой двойки. Това отговаря ли на броя обитаеми щъркелови гнезда? И каква част от тези гнезда са върху тези изкуствени платформи, които се поставят? Да, отговаря до известна степен. Обикновено гнездата са повече, отколкото са гнездящите двойки. Например, тази година имаше 95 гнезда, от тях 83 двойки, т.е. на по-голямата част от гнездата имало птици, но от тези 83 двойки само 72 са били успешни. Т.е. при някои новосформирани двойки най-често се получава, когато птиците са още неопитни и млади. Те в началото на сезона заемат гнезда, но по някаква причина не успяват да отгледат малки, след което, например, през юни или през юли напускат района и гнездата, но хората, които са живущи там, често казват, тук се появиха щъркели, но в някакъв момент се махнаха. Има и такива, разбира се. Така че гнездата са повече, двойките са малко по-малко, пък успешните са още по-малко. Нормално е това в природата. Все пак тенденцията е за увеличаване. А по отношение на платформите, гнездата на платформи, мисля, че някъде от порядъка на около 60-60 няколко процента от тези гнезда са повдигнати на платформи. Най-често гнездата, които са известни от много години, има такива от преди 20 години и повече, но точно определен стълб, на определено място, а там почти всички тези, които са известни по-отпреди, са на платформи, а новосформираните последната година, две или три, нови двойки заселили се някъде, при тях една част не са на платформи, но информацията, която събираме, разбира се, ще бъде предоставена като географски координати, като цяла база данни и на електропреносното дружество на ЕРП, за да може да, когато има възможност, извън гнездовия сезон на птиците, разбира се, тези гнезда, които не са на платформи, да бъдат вдигнати на такива.
Това ще се направи в един момент. Една от целите ни, разбира се, на преброяването и да може да установим всъщност къде има нужда гнездата да се повдигнат на платформи, за да се минимизират случаите на запалване на гнездо, на прекъсване на електричество и ред други проблеми, които може да съпътстват тези гнезда. Жиците от електроразпределението ли остават най-голямата заплаха за щъркелите или? До голяма степен да, защото, знаете, в нашия район преминава миграционен път. Много от щъркелите в източна и в централна Европа преминават през България, почти всички реално и включително и в нашата област Добрич. И значителна част от тях кацат и да нощуват и на стълбове, някои от които не са обезопасени, там загиват. Не можем да оценим много добре броят на птиците, които загиват ежегодно, но има много такива, откриват се всяка година. Така че, наистина, необезопасената мрежа е проблем. Не знам доколко за нашите местни птици, за които говорихме до тук, но като цяло за белия щъркел е проблем. В момента от миналата година се партнираме в един голям проект с европейско финансиране с ЕРП Север за обезопасяване на над 10 000 стълба в района, където те извършват дейност. Това е най-вече Североизточна България и частично в Централна България до област Велико Търново. И нашата роля като експерти по птиците, като организация е да идентифицираме най-опасните според нас линии. Аз и мои колеги извършваме такива обходи по линии, много стотици километри линии. Миналата година бяха от порядъка на 1400 км по няколко пъти през годината. Тази година също има няколко стотин км обхванати, в които да установим каква е смъртността на птици от токов удар по труповете им, по части от телата, импера и така нататък под стълбовете. И на местата, където има наистина концентриране на повече загинали птици, да ги предложим за обезопасяване на ЕРП и те съответно да ползват тези наши препоръки, за да наистина да насочат усилията си към места, където има повече смисъл от това. Където е доказано, че загиват много птици. Това нещо продължава и към момента. Сега другия месец вече започва есенната миграция на щъркелите. Началото на август започват първите ята, но около 15-20 август са най-големите прелети на вида тук в България. И вероятно тогава също ще има и още загинали птици на различни места. Наистина загиват, но в крайна сметка в случая, сега като имаме възможност да работим целенасочено, да ги изследваме, тези птици не загиват на празно, защото реално чрез тях ние можем да покажем кои са най-опасните места и съответно, когато бъдат обезопасени, там вече да не загиват. Да осигурите някаква безопасност за следващите поколения. Да, доколкото е възможно, разбира се. Да. Какви основни изводи могат да се извадят от данните? Все пак наистина те са оптимистични. Отчитаме ръст, поне на ниво област Добрич. Какви изводи можем да извадим? Какво е повлияло за този ръст? Климатични условия или в комбинация с други фактори? Това, което прави впечатление, така поне на не толкова задълбочен поглед над данните тук от района и аз като лично мнение, ходейки на терен, забелязах, че на местата, където имало на предишното преброяване повече гнездящи двойки в определени села, като полковник Минково, което е рекордьор тук за нашата област, там има 6 гнезда, 5 от които са заети от птици. Квартал Рилци също има 5 гнезда, всичките заети. Ново Ботево също. Има такива няколко села, които има повече и преди имало, но и сега също има повече гнезда. Прави впечатление, че там гнездата дори се увеличават за сметка на
на райони, където са сравнително изолирани единични двойки, без да има в близост други, където изчезват. Тоест, получава се така, че някакъв вид концентриране на птиците в най-подходящите райони, без да има голяма конкуренция, има сравнителен толеранс между тях, дори са понякога през един стълб или на съседни стълбове. Това се наблюдава. Докато по-отдалечените гнезда на по-неподходящи места, както споменах за Каварна, Балчик и особено нагоре към нагоре, на север, към Крушари, да, и към генерал Тошел, там част от двойките са се просто или са се преместили, или просто са напуснали района, защото е неподходящ. А иначе трудно може да се прави някаква оценка категорична, генерална, защото все пак говорим за малко наброй двойки, но дори да са малко, тази обща тенденция за страната за увеличаване се наблюдава и при нас. В област Варна, като че ли по-скоро числеността е стабилна без голямо увеличение, даже не съм сигурен дали има въобще, но при нас, особено в по-западната част, която на областта, която принципно е с повече валежи, повече микроязовири и пасища, включително в Тервелско най-вече, там има повече гнездящи двойки, значително повече, отколкото в източните части. Също, то не е извод, но мога да за себе си една констатация да направя, че хората масово много харесват, много обичат щъркелите. Даже на места местните разказваха истории по така в годините назад, какво се е случило с птиците, от кога са при тях. Някои са направили изкуствени платформи в техните дворове за щъркели, други пък ги подпомагат, слагат им вода, например, в корита в дворовете, за да могат все пак да по-лесно да изкарват в най-горещите дни и да пият вода там. Та обичат си ги, приемат си ги като някакъв вид, то не е точно домашни любимци, но като предвестници все пак и на пролетта, и на новия живот. Очакват си ги с интерес, знаят буквално до ден кога точно са се появили, по кое време точно напускат, по кое време излитат малките за първи път от гнездото, каква храна им носят възрастните, най-различни неща. Разбира се, това е на повечето места. Другаде сме попадали на хора, които пък не знаят въобще, че има щъркелови гнезда в селото, независимо, че живеят примерно на една пресечка разстояние от гнездото. Но повечето случаи хората са много добре запознати с щъркелите и знаят историята на двойките и на гнездата, което прави хубаво впечатление. И също са и доста така, като разберат за какво става въпрос, доста са колаборативни и може да се разчита и на информацията от тях до известна степен, най-вече за локациите на новите гнезда, защото ние в нашето приложение, в нашата база данни имаме географските координати от миналото преброяване преди 10 години, виждаме ги на карта и на тези места можем лесно да отидем и да проверим активни ли са гнездата, съществуват ли въобще гнезда. Но новите е по-трудно да се намерят все пак. Много населени места. Разчитате на информация от хората? Разчитаме, да, те ги знаят и споделят.